Над 31 500 дози от ваксината на Pfizer пристигнаха у нас. Столични болници удължиха зелените коридори за имунизиране с AstraZeneca. Има ли желаящи и достатъчно дози за всички? Среща с българския полицай, който се превърна в истински герой в Съединените щати, спасявайки 3-месечно бебе. Трябва да действаш, защото времето лети. Както казах, всяка секунда е много важна в такива моменти, защото можем да го загубим това дете. Суецкият канал е на път да бъде освободен. След близо седмица заседналият кораб се раздвижи. Здравейте, с обедните новини по света и у нас в понеделник. Над 31 500 дози от ваксината на Pfizer пристигнаха у нас. Те ще бъдат разпределени към регионалните здравни инспекции в страната. А желаещи да им бъде поставен препарата на AstraZeneca могат да се вакцинират без записан час и днес в столичната болница Пирогов и Военно-медицинска академия. Пунктовете в ВМА ще работят до 18 часа, а в Пирогов до 17. Има ли много желаещи за ваксина? Въпросът ни е към Милена Кирова, която е на пряката ни линия сега. Добър ден! Добър ден! Включваме се на живо от болница Пирогов. Сами можете да видите каква е ситуацията. Тук има два фургона. Първият, който е точно зад гърба ни, е за хората, които са дошли да си поставят ваксина от тази на AstraZeneca. Пред втория фургон се е оформила по-голяма опашка. Там са се наредили хора, които са дошли да си направят тестове, PCR-и за коронавируса. Различни са мотивите, които довеждат хората за да си поставят ваксина. Някои от тях казват, че това е свързано с работата им, че често пътуват и се надяват в един момент ваксината да бъде признавана, така че да не се налага да си правят отново PCR тестове, след като многократно напускат пределите на нашата страна. Други казаха, че са довели възрастните си родители. Имаше и една група от Турция, дошла специално до нашата страна, за да си постави ваксина. Иначе, както и ти каза, повече от 31 000 ваксини на Pfizer пристигнаха днес в България. До края на седмицата се очаква да пристигнат около 51 000 дози на Модерна, както и 150 000 от AstraZeneca. Какво казаха хората по-рано пред нашата камера? Вижте. Изчаквах някаква информация допълнително да се появи за различните ваксини, така че в момента въобще не се притеснявам. Аз съм се вакцинирала. Сега вакцинираме и майките. Мисля, че по този начин може да се предпазят всички хора и така да ограничим действието на COVID. Работата ми е свързана с пътуване и най-вероятно се наложи да ми правят тестове. Аз не искам. С сертификата мисля, че по-лесно ще бъде. Аз ще вакцинирам тези мили хора. Те идват от Турция и искат да се вакцинират, тъй като тук намират по-надежда, по-голяма надежда, така да се каже. Защо там не може ли да се вакцинират? Могат и там да се вакцинират, да, но предпочитат тук. Лична преценка. И накрая само да ви кажа, че през април се очакват и първите доставки от ваксината на Johnson & Johnson. Благодарим ти за тази информация, Милена Кирова. И трите ваксини, които са достъпни у нас, са с еднакъв профил на безопасност. Няма препарат, който сам по себе си може да предизвика фатален край. Това каза в сутрешния блок на БНТ епидемиологът доктор Християна Бацелова. По думите й, наличието на антитела не означава, че човек ще има по-бурна реакция след поставянето на препарата. Когато поставим ваксината, някои от хората някакси се успокояват, спират да се пазят, което е грешно. Трябва до 14-я ден от втората доза, в зависимост от типа ваксина, т.е. дали ще е на AstraZeneca след 10-12 седмици или другите две след около месец. Така или иначе човек трябва да се пази, да не се отпуска и да си мисли, че в момента вече е изцяло защитен. Защото всъщност това наблюдаваме. Отпускането след първата поставена доза, заразяването, свалянето на маската. Някои се заразяват и непосредствено около деня на вакцинация. Но така или иначе самата ваксина не може да го разболее.
Сливенската болница от 150 легла за COVID пациенти, 141 вече са заети. По-тежко е положението с леглата за интензивно лечение, защото в момента има само едно свободно. От днес се очаква снабдяване на болницата с медикамента Ремдесивир и плазма за лечението на COVID болни. Румяна Стефанова включваме по темата. Добър ден! Добър ден от Сливен. Въпреки критичните данни за свободните COVID легла в областната болница в Сливен, ситуацията е под контрол, увериха от ръководството на болничното заведение, тъй като заради големия брой настанени пациенти с COVID, изписването на тези, които са показали добри резултати, е между 10 и 13 пациента на ден, така че легла за болни има. А що се отнася до необходимостта от медицински кадри, към момента няма недостиг на медици и на медицински сестри. Ако се наложи, от болницата имат готовност да включат в борбата с COVID и лечението на пациенти, хирурзи и ортопеди. Към момента има специализанти, които помагат в отделенията, които са разкрити за COVID лечение, както и двама студенти, които помагат в спешното отделение. За това, че в петък бяха обещани кислородни концентратори, те вече са пристигнали, но повече нека да чуем от директора на болницата, доктор Васислав Петров. Още в петък в 22 часа ми се обадиха от РЗИ, че концентраторите са при тях, и на другия ден в събота в 10 часа те бяха при нас. Вече сме раздали част от тях по отделенията, където имаме нужда, част от тях са резерв, за да можем да реагираме веднага там, където се налага да поставим болен на кислород, а нямаме възможност да му подадем кислород. Тези концентратори помагат точно в този момент. Миналата седмица при нас се направи едно дарение от Червения кръст на 100 флакона Ремдесивир, и затова в момента ние не изпитваме остра нужда от препарата, но надявам се наистина, че тази седмица ще дойде нова пратка, защото и този препарат се изчерпа на базата на това, че приемаме доста тежки пациенти, които се нуждаят от такова интензивно лечение с Ремдесивир. 17 са новозаразените според единния информационен портал, а от община Сливен отчитат лек спад на заболеваемостта през последната седмица. Благодарим на Румяна Стефанова, която ни информира за ситуацията в Сливенско. Данните на един информационен портал за страната показват, че новите случаи на COVID са 983, направени са 4094 теста. Положителни са 24% от изследваните. 9839 пациенти остават в болница, от които 773 в интензивни отделения. Починалите са 60, а преборилите вируса 457. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е над 436 000, като новите за денонощието са 2383. Хората с две дози са над 88 200. Петър Келнер, собственикът на BTV и Теленор, загина в катастрофа с хеликоптер в Аляска, съобщиха американски медии. Машината е паднала близо до глетчер. При катастрофата са загинали още сънародник на Келнер, двама водачи от хижата, от която е бил отседнал, и пилотът. Един човек е оцелял и е в стабилно състояние. Келнер е бил в Аляска за хелискиинг, екстремен спорт, при който скиорите се спускат от труднодостъпни места, до които се стига само с хеликоптер. 56-годишният милиардер е известен като най-богатия човек в Чехия. Той е започнал през 90-те години на миналия век, а сега Forbes оценява състоянието му на 17,5 милиарда долара. У нас е известен с това, че придоби българския телеком бизнес на норвежката компания Теленор. През октомври миналата година инвестиционният фонд на Келнер придоби и компанията, собственик на BTV. Фондът притежава големи медии в Словакия и Румъния. Корабът, който блокира Суетския канал, се е отделил от бреговата линия. Позицията на кораба е коригирана приблизително 80%, съобщи администрацията, която отговаря за Суетския канал. Усилията за преместването на плавателния съд продължават.
Евъргивън се раздвижи след като близо седмица блокира движението през Суетския канал. Задната част на тежкия 200 000 тона кораб се отдалечила от западния бряг на канала. Говорител на компанията, собственик на контейнеровоза, е заявил за агенция Франс Прес, че съдът все още не плава. Макар да не е ясно кога ще бъде възстановено преминаването през канала, новината възроди надеждите, че това може да се случи до часове. От двете страни на съоръжението изчакват 367 кораба, а загубите за световната търговия се изчисляват на около 10 милиарда долара на ден. Кърмата на кораба, която се намираше на 4 метра от брега, сега се отдалечила на 102 метра, съобщават от администрацията на Суетския канал. Целта е корабът да бъде отведен до по-широката зона за изчакване. Ever Given заседна във вторник сутринта миналата седмица, а като причина беше посочено лошото време. Силните ветрове и пясъчната буря не са основната причина. Може би има технически грешки или проблеми в механизацията на плавателния съд или други човешки фактори. Все още не знаем, но времето е само един елемент от комплексните причини за произшествието. След седмица безуспешни усилия корабът да бъде освободен от плечините, като вариант се подготвяше разтоварване на контейнерите, които превозва. Суетският канал е един от най-натоварените маршрути, свързващ Средиземно с Червено море. Той е най-кратката морска връзка между Азия и Европа. През него преминава около 12% от световната търговия. Словения налага нови строги ограничения от 1 до 12 април заради ръст на новите случаи на COVID-19. Насърчава се работата от вкъщи. Учебният процес преминава на онлайн режим, затварят детските градини. Забранява се пътуването между регионите. Изключение ще има само на Великден, когато ще бъде разрешено събиране до 6 души от 2 домакинства, включително децата. Отново става задължително носенето на маски на открито. От днес се затяга и граничният режим. В Словения ще могат да влизат само хора с отрицателен PCR тест. Президентът на Венецуела Николас Мадуро предлага петрол срещу ваксини. Страната е изправена пред втора вълна на COVID-епидемия и икономически санкции, които засягат петролния сектор. По думите на Мадуро, Венецуела е готова да пренасочи част от производството на петрол, за да получи ваксини. За сега в страната са разрешени руският препарат Спутник V и ваксината на китайската компания Sinopharm. И към Индонезия, където 5 души бяха ранени, а близо 1000 евакуирани след пожара в петролна рафинерия. Огънят е пламнал в полунощ, имало е експлозия. Причините за инцидента за сега не са известни. Преди началото на пожара в района е имало гръмотевична буря. Рафинерията е с производствен капацитет до 125 000 барела на ден. А сега ще ви срещнем с българина Дилян Кръстев, който е полицай в Съединените щати и се превърна в истински герой в Нью-Йорк. Кръстев патрулирал на Бруклинския мост, когато към него се втурнала жена в паника. Тя през сълзи обяснила на полицая, че детето й не диша. Кръстев веднага започна да прави изкуствено дишане на 3-месечното момченце, което е било в безсъзнание, а партньорът му извикал линейка. Само навременните действия на офицера са спасили живота на бебето. Българината даде и интервю в предаването 100% будни. Ето какво сподели. Притеснително, защото самия аз съм баща. И като баща, като родител, никой не иска да види своето дете в такъв момент, като цяло на безпомощност. Но няма какво да мислиш. Трябва да действаш, защото времето лети. Както казах, всяка секунда е много важна в такива моменти, защото можем да го загубим това дете. Семейството са като един вид мои приятели, защото за тях съм тяхния ангел. Ние сме тренирани да помагаме в всякакви такива ситуации. Разбира се, е притеснително, защото детето е много малко. Едно е да помагаш на възрастен човек, но на малко дете това ми е за първи път. България очаква 230 000 дози ваксини срещу COVID-19 до края на тази седмица и 700 000 дози до края на април. Това бе докладвано на работно съвещание при премиера Бойко Борисов, в което участваха министърът на здравеопазването Костадин Ангелов и представители на Националния оперативен щаб.
Самотни хора в най-отдалечените и високопланински села в община Струмяни получават храна и лекарства по домовете си. Помощта е за повече от 40 души и е инициирана от Центъра за социална рехабилитация и интеграция. Мария Трендафилова е на 79 години и сама се грижи за лежащо болния си съпруг. Включила се в програмата, защото разстоянието, което трябва да минава всеки ден, за да отиде до магазин или аптека, е прекалено дълго за нейната възраст. Много съм доволна. Много ми помагат. Лекарства ми купуват до нас от Сандански. Какво ми трябва и хранителни продукти, какво искам, винаги ми помагат. Дейността по програмата се извършва от доброволци, а възрастните поемат само разходите си и пожеланите от тях покупки. Хората, които правят тази координация, съответно случват тази дейност без заплащане. Транспорта, който е необходим за покупки или за доставка, се осигурява от община Струмяни, т.е. ние поемаме този разход. Финансирането на инициативата на общината да се помага на нуждаещи се хора е по проект Патронажна грижа. Средствата обаче вече са изчерпани. Въпреки това от местната администрация в Струмяни ще събират средства, за да продължат да помагат на хората от селата. Витрините на фалирали магазини по главната русенска улица Александровска бяха облепени с пана с символите на града. Целта е хората, които минават покрай тях, да не се чувстват потиснати и по-леко да понасят последиците от COVID-кризата. Инициативата е на областната администрация на Русе. По примера на рушащата се сграда на първото застрахователно дружество в България, която преди години беше покрита с пана, и пустеещите търговски обекти вече са с нов облик, за да не потискат минувачите. Мисля, че е добра идея, вместо да са празни и потискащи. Като поглеждаш, се страхуваш, имаш чувството, че вървиш в някакъв призрачен град. Това наистина изглежда така много, много лошо в очите на минаващите. Все повече хора търсят психологическа подкрепа от колеги, от мен, за да могат да намерят нови начини да се адаптират в тази обстановка, която им тежи по един или по друг начин, тъй като те са ограничени за страшно много неща. Магазините, облепени с пана, са собственост на областната управа. Основната причина да нямат наематели е пандемията. Застрашени от затваряне са и други обекти. Около 10 са молбите, които сме получили, предимно от затворени бизнеси. За намаляване на найема или за освобождаване. Всяка нова вълна на коронавируса води до нова лавина от затворени магазини в Русе. Веселина Дончева, която 20 години се занимава с търговия, казва, че и затварянето на границите също си оказва влияние. Няма нито клиенти, нито въобще и хора на улицата. Лошо е, че в момента, нали, като е затворено, и румънци ни идват. Заради икономическата криза, само по главната търговска улица в Русе, близо една трета от магазините за нехранителни стоки пустеят. Емблематичното криво дърво в морската градина във Варна е заградено заради предстояща изложба на динозаври. Това обаче предизвика недоволството на местните жители, тъй като мястото е любимо за игра на децата. Заграждането на кривото дърво в морската градина предизвика недоволство и в социалните мрежи. От десетилетия мястото е предпочитано за игра на децата и за майките с колички, а туристите, излезли на разходка, не пропускат да се снимат пред дървото с причудлива форма. Затова хората не са съгласни мястото да бъде заградено дори и за изложба. Тук поколение деца са израстани, както моите, така и вашите, и внуци, и така нататък. Това безобразие. Нямам думи да го опиша. Аз съм израснала тук, моето дете на това дърво е играло и съм против заграждането. Нашите деца, нашите внуци трябва да играят тук. Теренът с кривото дърво трябваше да остане заграден до началото на юли, когато приключва изложбата с фигури на динозаври. До тогава достъпът до любимото място за децата щеше да бъде платен. Те си имаха поляна горе. Защо не си я направят пак там? До зоологическата имаха поляна дадена, но явно там движението е по-слабо и затова са решили централната алея да я затворят. И затова удоволствие ли да се качим на едно дърво, трябва да си плащаме. От община Варна заявиха, че не са разрешили заграждането на кривото дърво в морската градина и теренът около него. Направена е проверка, след което е разпоредено оградата да бъде премахната, тъй като изложбата няма да се състои.
И в края на новините поглеждаме към времето. В студиото вече Ева Кикерезова. Какво предстои? Здравей! Добър ден! Все така променливо ще остане времето, макар че месец март е към своя край. В края на работната седмица отново ще има температури над 20 градуса, каквито имаше и през почивните дни. Вчера в Пловдив беше 22 градуса, а в Бургас 20. Но преди това, още днес предстои съществено захлаждане, а подробностите след малко в прогнозата. След секунди, благодаря ти, Ева, за тази информация. А вие може да откриете още новини на сайта на Българската национална телевизия. Адресът е bnt.news.bg, в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа на новините, приятен ден. Довиждане!